черта Пловдив. Парламентарни избори 2022. Предизборен диспут. Здравейте! По Радио Пловдив започва последният платен диспут от предизборната кампания за изборите за 48-о Народно събрание на 2 октомври тази година. Заявка за участие бяха подали две от партиите и коалициите, регистрирали кандидатски листи за парламентарния вот. Има такъв народ и Демократична България. Буквално преди час обаче от Има такъв народ се обадиха, за да съобщят, че не могат да осигурят събеседник за днешната предизборна проява. В студиото е представителката на Демократична България Веселина Александрова. Тя е четвърта в листата на Демократична България в 16-ти многомандатен избирателен район Пловдив-град и шеста в листата за 17-ти МИР Пловдив-област. Заради тези обстоятелства предизборната проява днес ще премине под формата на интервю. Темата е съдебната система и борбата с корупцията, електронно правителство, управленски приоритети и политики за хората, регионална политика, свързана с Пловдив. И така Веселина Александрова разполага с 10 минути, за да отговори на въпроси и да формулира тезите си по темата. Да припомня, че освен да ни слушате в ефира на Радио Пловдив, можете и да ни гледате на страниците ни в интернет и във Фейсбук. Здравейте и добре дошла, госпожо Александрова. Здравейте, добре заварили и здравейте на вашите зрители и слушатели. Темата съдебна реформа създаде управленската коалиция преди половин година, но като че ли стана и нейната най-голяма жертва. Възможно ли е да се случи, може би така, да започнем, защото за съдебна реформа говорим още от 91-а година? Това е факт. И действително съдебната реформа е емблематична за Демократична България и за Да България в частност. Разбира се, за да се случи дадена политика, за това е необходимо и определено мнозинство, вие знаете. А съдебната реформа не случайно е част от основните политики на Демократична България. Всички знаем, че усещането за корупция, липсата на вяра в институциите, усещането за липса на правосъдие. Всичко това от една страна създава несигурност у самите хора, които живеят в България, а от друга страна е предпоставка и за гонене на бизнес, който не иска да стъпи в България и бизнес, който бяга от България. Нормално е в една държава, когато искаш да правиш бизнес и когато искаш да живееш в нея, да се чувстваш сигурен в институциите. А институциите се контролират от съда. И в крайна сметка съда е шапката на цялото развитие на страната и на всеки един от нас. Защото това влияе пряко и на икономиката ни. Заговаряйки за съда, да коментираме буквално последните новини. От вчера Конституционният съд се произнесе по казуса с изтичащия мандат на така нареченото правителство на съдебната система, Висшият съдебен съвет. Всъщност произнасянето беше по изтеклия мандат на инспекторите към инспектората на Висшия съдебен съвет, но от това решение зависи и мандата на Висшия съдебен съвет, който изтича на 3 октомври. На практика, макар и с 3 гласа с особено мнение, Конституционният съд постанови, че докато няма избрани нови членове на Висшия съдебен съвет, тези си остават за неизвестно колко време. Това не обезверява ли представителите на Демократична България, които искат да има реформа, и не само, разбира се, те, всички, които искат да има реформа в съдебната система? Хората са казали, че надеждата умира последна, понеже зададахте въпрос, не ни ли обезверява? Не, не ни обезверява, но е притеснително. Това решение е притеснително. Защото може да стане наистина прецедент относно мандатността, която е заложена в цялото ни законодателство. В случая Конституционният съд казва, дори да е изтекал мандата, тези с изтекал мандат ще продължат да изпълняват функции до избирането на нов състав.
това сами разбирате, че може да продължи безкрайно. Може да продължи два мандата, три мандата. Зависи всъщност от Народното събрание. Защо така не намери, няколко парламента не намериха време да си изберат свои представители и в инспектората? Всъщност изисква се две трети мнозинство от депутатите. Това ли е препъникамъка или нещо друго? Тези две трети мнозинство, вие видяхте и в предходния парламент, и в по-предишния, че се явяват пречка, и в още 2015 година се явяват пречка дори за тази съдебна реформа, за която ние говорим. Именно защото съдебната реформа минава през промени в Конституцията, които трябва да се вземат с две трети мнозинство, минимум. Което, пак се връщам на въпроса за решението на Конституционния съд. Това решение всъщност отваря вратата именно към недисциплинираност на тези органи, които трябва да излъчат състав. Тоест, ние казваме, Конституционният съд директно казва на парламента, може изобщо да не избирате следващите, защото тези ще продължат да изпълняват мандата си. Това е притеснителното в решението. А и самия Конституционен съд е в непълен състав, пак поради такива причини. Изглиза, че положението, така наречено, е бетонирано. Къде и възможни ли са пробиви, по какъв начин, как вие ще реализирате подобни реформи, ако отидете в следващото 48-о Народно събрание? Крайно време е вече, 2022 година, крайно време е вече да се приемат тези конституционни поправки, да постигнем, наистина не имаме нужда от национално съгласие. Промени в Конституцията. Че се нуждаем от тези промени в Конституцията, за да изпълним съдебната реформа както трябва, не на парче, не от части, не като имитация на реформа, а същинска съдебна реформа, която да отговаря на европейския облик, който се изисква. И тук пак можем да се върнем към забележките на Венецианската комисия от 2009 година. Имаме 5 минути още, само да кажа, но промените в Конституцията изискват много сериозна подготовка. Различни юридически мнения има, все пак необходимо ли е свикване на Великонародно събрание за тази цел? За тези промени, за които ние говорим, не е необходимо свикване на Великонародно събрание, необходимо е конституционното мнозинство от 160 депутата. Смятате ли, че е реално това? Искрено се надявам, но това много зависи от конфигурацията, която избирателят ще направи в следващия парламент. Защото от избирателя зависи колко хора от кои партии ще прати. И дали тези хора, които ще прати, са готови на тези реформи. С какви послания да се обърнем към избирателите, за да ги накараме наистина да изпратят в новия парламент хора, които ще подобрят живота им, защото видяхме, че промените в съдебната система влияят на всички сектори на обществото. Аз вече се радвам, че всички разбраха, че промените в съдебната система са жизненно важни. Затова се надявам и призовавам избирателите да подходят разумно, когато гласуват сега в неделя. Нека да изберат партии, парламент, свои представители, които да свършат тази работа в парламента, която ще отключи и икономическия, и социалния, и благосъстоянието живот на хората, и благосъстоянието на хората. До тук от казаното излиза, че най-големият враг на съдебната реформа е Висшият съдебен съвет. Как да бъде сменен? Говорим за смяна и на главния прокурор, само че той като че ли си има свой Висш съдебен съвет. Това как да се разчупи в системата и да го обвържем с електронното управление? Нещо, което също го говорим от много години, но не се случва. Не защото нямаме потенциала интелектуалния, техническия. Причините може би са други. Според вас какви са? Така или иначе, приготвили сме законодателни предложения, които именно реформират ВСС, Висшия съдебен съвет, извинявайте. Тези реформи са готови и имаме готовността още с встъпването в Народното събрание да ги внесем. Електронното управление, понеже адресирате към него, е функционално. И корупцията, те са свързани. Да, те са свързани. Когато има електронно управление, то гарантира една прозрачност на всички процеси, които се случват. А прозрачността е първи враг на корупцията, безспорно. Да не говорим и другата функция на електронното управление, която улеснява живота и на гражданите, и на бизнеса. Тъй като вие сте юрист, следите какво се случва в съдебната система, се правят опити за електронизация. Докъде обаче и колко ефективна?
Това е нещо, което трябва да бъде довършено. Както с електронната идентификация лично на всеки един човек, нали, който да може и от телефона си да подписва документи, така и електронното правосъдие, електронното връчване на документи, книжа, съобщения, призовки, всичко това трябва да бъде довършено така, че да може да заработи вече без спънки, без недостатъци, така че хората да наистина да го видят като работещо нещо, а не като нещо, което им затруднява живота. Идеята е това да облекчава. Само, че то не може да е само в правосъдната система, трябва да са свързани всички министерства най-малкото, цялата държава. Имате ли отговор защо това не се случва? Един пример с Естония, която заедно с нас започна тези промени, отдавна там са много по-напред, а в България много милиони се изразходват за това, но те потъват. Пак корупция. Сега всички сме свидетели, че 12 години чакаме електронно управление. За 12 години не се свърши почти нищо. За малкото време, в което министър Божанов беше министър, който е първият министър на електронното управление. Имаме една минута. За малкото време се свършиха изключително много неща. Когато си фокусиран и искаш да свършиш наистина работа, може да се свърши бързо. Не са необходими 12 години. Не се искаше да се свърши това нещо. Отговарям на въпроса ви защо. Защото пак казвам, това дава проследяемост на всички процеси и осветлява корупцията. И посланието към избирателите, защо да изберат Демократична България на тези избори на 2 октомври? Съжалявам, че не можахме да говорим достатъчно дълго, но... Темата е много дълбока. Да, да, така е. Това, сега всички сме притеснени от войната в Украйна и от нарастващата инфлация. Действително имаме страшно много предизвикателства пред нас, но можем да се справим с тях. Просто ни трябва разум, малко смиреност и професионализъм. Ние в Демократична България ги имаме и призоваваме избирателите да ни дадат тежест сега на тази неделя, на 2 октомври, като гласуват с номер 25. Благодаря ви, Веселина Александрова, четвърта в листата на Демократична България в 16-ти многомандатен избирателен район Пловдив град и шеста в листата в Пловдив област. Успех!